Какво стана с опашките ни? Уникални са! Миришем на риба, но е мега яко! Стефи, значи ти харесвам си русалка. Разбира се, момичета, щом съм с вас, всичко ми харесва. Добре. А Венета каза, че ще имаме и специални сили. Да, бе. Нямам търпение да разберем какви са. Не мислите ли, че сме малко нахални пак да ходим при Венета? Не виждате ли, че тя не е виждала хора от 100 години, тя сега не е нормална. Може да те чуе. Казах ви, че ще се видим пак. Дойдохме да питаме за магиите. Като то пръстен от битака ли си го взела? Ти нали не искаш да ставаш русалка? Ще откъде знаеш, че съм. Аз знам много неща. Какви? Може да ни кажеш? А сигурни ли сте, че искате да знаете? Да, разбира се. Може да научите страшни неща. И тогава връщане назад няма. Готови сме. Виждам жълта опашка. Опа! Какво става, брат? Брат, фанах се с Веско на баш, че аз пръв ще забия новото момиче. Стефи ли? Стефи, да, ама много ме режи, си викам, че аз взема съвети от един истински бедбой. Слушай сега, отиваш при нея, кажеш, оу, ес, Бро, моля те, всички го знаем това. Кажи ми нещо, което не знам. Добре. Значи, виж сега, сериозно. Единственото нещо, което има значение за момичетата, единственото нещо, което те гледат, е самочувствието. Направо трябва да се държиш с Кристиано Роналдо, разбираш? Ема добре, ама как го направя това? Значи, игнорираш абсолютно всичко, което тя казва, как се държи, реже ли, няма значение. Ти се държиш с че тя вече е твоя. Слушай сега, дай да го изрепетирам. Сега седно, че аз съм Стефи. Ейзи, но... Моя си сега. Чакай, брат, какво правиш, бе? Нали съм Кристиано Роналдо? Ама ти се държиш като Джаки Скоромвача. Нещо не мога да те разбера, наистина. Но никой от нас няма жълта опашка. Значи в града има четвърта русалка. Какво знаеш за нея? Сигурни ли сте, че искате да разберете още? Моля те, кажи ни повече, трябва да разберем. Добре, обаче ви предупреждавам. Момичета, това не е шега работа, наистина. Тя е от вашето училище. Виждате я всеки ден. Боби! О, не. Какво? Виждам опасни неща. Предстои ви някакво пътуване. Едната от вас ще е с разбито сърце. Една от вас ще се влюби. Но пазете се от момиче с дълга коса. Тя ще иска да ви разкрие. Виждам и предателство. Не, става прекалено опасно. Здравейте на всички! Днес съм ви събрал тук с една прекрасна новина. Всички заминавате на почивка в уникалния комплекс Оли Вилас в град Созопол и всичко е платено от нашето училище. Венета ни каза за екскурзия. Всичко ужасно ще стане там, разбираш ли, Стефи? За какво говорите? Директора ни каза, че цялото училище отиваме на екскурзия в Оли Вилас в Созопол. Да, бе! Ама не, аз съм единствената с гадже. Разбери сега, Боби ще ме зарежи, аз ще съм тази с разбитото сърце. Момичета, стигнете се, дате ли колко е яко в Оли Вилас? Мале хора, ма имаме друг проблем. Погледнете, вали дъжд, какво ще правим? Момичета, отвънка вали, трябва да внимаваме. Добре, че ви каза, ние не знаехме. Ева, ти защо ме гледаш така? Ами, ти какво прави с нощи? Бях в нас. Хора, не се карайте. Сега може да разберем коя е четвъртата русалка, като видим коя друга се крие от дъжда. Ми ако е Дари? Оф, вали, ще ми се намокри косата. Ей, благодаря. И аз не е тя. Нямаше да мога да изтърпя и като русалка. Ами ако е Вики... Мале, ще стана бира вода. Идваш ли? Не, аз ще изчакам. Трябва да тръгвам, Бога, бързо. Айде. Не е Вики. Хора, май е бубето, вижте я. Мале, не мога да повярвам, че не сме идвали тук. Къде ли е четвърта русалка? Не знам, обаче нашето място е 100 пъти по-хубаво. И тук русалка не виждам. Да, обаче ако е бубето, как да й кажем? Изобщо не искам да е бубето тази дропла. Ева, какво мислиш по въпроса? Аз изобщо не ви слушах, извинявайте, много съм разсеяна. За какво? През цялото време си мисля как на екскурзията Боби ще ми изневери и ще ме изостави.
Имам 1000 пъти по-важна работа. Давайте. Трябва да намерим бубето или поне да разберем коя е четвъртата русалка. Можем да го направим на екскурзията, но как? Но Боро, трябва да сме сигурни, че е тя, иначе може да я намокрим. Хора, ето я и там. Нашата малка цацка, четвъртата русалка.